Представете си свят, по-непознат от повърхността на Луната. Място, където слънчевата светлина никога не достига, където налягането е толкова огромно, че би смачкало дори най-здравата стомана. В дълбините на океана, скрит далеч от човешкото око, се крият невероятни същества, изгубени цивилизации и мистериозни явления, които учените все още не могат да обяснят. Какво се намира в най-дълбоките точки на океана? Какви тайни крие подводният свят? В това видео ще се спуснем в най-мрачните и загадъчни кътчета на нашата планета, за да разкрием тайните на дъното. Готови ли сте за едно незабравимо пътешествие? Марианската падина. Тя се намира в западната част на Тихия океан, източно от Филипините. Най-дълбоката й точка, Challenger Deep, се намира на 10 994 метра под морското равнище. Там налягането е 1086 пъти по-високо от атмосферното налягане на земната повърхност. Тя е с дължина около 2500 км и ширина 69 км. Водата там е почти напълно черна, защото слънчевата светлина не достига до тези дълбочини. 1960 година Жак Пикар и Дон Уолш се спускат с батискафа Триест до Challenger Deep, но стават само 20 минути, преди налягането да започне да заплашва подводницата. 2012 година режисьорът Джеймс Камерън става първият човек, който се спуска сам в най-дълбоката точка с Deep Sea Challenger. 2020 година американският изследовател Виктор Весково извършва няколко спускания с модерна подводница. Странни и мистериозни същества от дъното. Гигантският калмар. Гигантският калмар е един от най-загадъчните обитатели на океана. Може да достигне дължина до 13 метра и да тежи над 270 кг. Дълго време е смятан за митично същество, докато не е заснет за първи път през 2006 година. Има огромни очи, които му помагат да вижда в тъмнината. Рибата стръвница. Рибата стръвница, женската, има светеща примамка на главата си, с която привлича плячката. Мъжките са много по-малки и след чифтосване буквално се сливат женската, губейки органите си. Живее на дълбочина до 2000 метра. Гоблинова акула. Гоблинова акула – животно с издължена, розова глава и изключително подвижна челюст. Наричана е жив изкопаем, защото почти не се е променила от времето на динозаврите. Лови плячката си, като изстрелва челюстта си напред. Черният демон. Мъжките и женските изглеждат напълно различно. Мъжките са беззъби и подребни. Могат да произвеждат червена светлина, която става невидима за много други животни. Явления на океанското дъно. Явления на океанското дъно са подводни реки и водопади. Поради разликите в солеността и температурата, в някои части на океана се образуват реки, които текат по дъното. Един от най-големите такива примери е в Мексиканския залив, известен като джакузито на отчаянието. Мистериозният звук блуп. Мистериозният звук блуп е записан през 1997 година от Националната администрация за океаните и атмосферата. Толкова силен, че е бил засечен на хиляди километри разстояние. Въпреки теориите за гигантско същество, учените смятат, че причината е разпадане на огромен айсберг. Изчезнали кораби и останки от древни цивилизации. На дъното на океана лежат над 3 милиона потънали кораба. Сред тях са испански галеони, военни подводници и останки от изгубени градове, като Дуарака, древен град, споменаван в индийската митология. Тайните на дълбоководните експедиции. Как НАСА използва океанските дълбини за подготовка на космически мисии? Средата в дълбините е толкова екстремна, че е сравнима с условията на други планети. Роботи, предназначени за изследване на подводните океани на ледените луни на Юпитер, се тестват първо на Земята. НАСА изучава дълбините, за да търси живот извън нашата планета. Океанът е като паралелен свят, пълен с чудеса и загадки. Ако разкрием тайните му, може би ще научим повече за собствената си планета и дори за извънземния живот.